Една сутрин принц Явор и принцеса Кристина излязоха да се разходят с новата си лодка. Внезапно падна гъста мъгла. Нищо не се виждаше и децата загубиха посоката към дома. Неочаквано лодката достигна непознат бряг. Децата прекрачиха борда и тръгнаха по брега. Скоро те се озоваха пред самотна къща. Без да подозират каква опасност ги грози, те решиха да влязат вътре. Така принц Явор и принцеса Кристина станаха пленници на злата вещица Пития. От тогава принц Явор и принцеса Кристина живеят в къщата на Пития и всеки ден тя им дава по една задача. Аз, духът на сър Исак Нютон, тайно ги навестявам и им помагам. Госпожици, не е ли достатъчно? Продължавай, Кристина. Колкото по-дълго изричаме заклинанията, толкова по-добре ще хване магията. Вече ми се зави свят. И на мен. Време е да спрем. 3, 4. Песнус и спятус. Сега какво следва? Трябва да забъркаме трите отвари. А моята отвара ще накара Явор да кряка като жаба, от устата му ще се разнасят само жабешки звуци. Моята отвара предизвиква кукуригане. Само това ще може да каже този, който изпие една лъжичка от нея. Аз пък ще се опитам да направя смес за възпроизвеждане на звук на овца. Когато изсипи от нея няколко капки в гърлото на Явор, той ще може да казва само ме. Но все пак трябва да изпробваме върху някои нашите отвари преди утрешния ден. А освен Явор нямаме друг под ръка. Нищо няма да му стане. Не искам да бъда нескромна, но мисля, че моята отвара ще предизвика сензация на пролетната демонстрация на отвари за животински звуци. О, да, Пития, ти винаги предизвикваш сензация. Нали? Готово? Сега ще изпробвам отварата. Не се притеснявай, миличка, дори и да не стане. Никоя вещица не е успяла да забърка отварата си за животински звуци от раз. Спомням си, че на Пития бяха необходими седмици. Ама, Уенделин, какви ги говориш? Хайде да не разправям за теб. Какво за мен? Какво за мен? Много добре знаеш, че бях единствената в курса, която си забърка магията от втори опит. А ти не може да си забравила. Гледаше, сякаш виждаш... Това си беше чиста случайност. Госпожици! Изобщо... Как да разбера дали магията е подействала? Няма друг начин, освен да го изчакаш да каже нещо. Куче! Явно няма да демонстрирам моята отвара. Защо не се получи? Сложих всички съставки и следвах точно рецептата. Но само това не е достатъчно. Необходима е пълна концентрация при забъркването на магията. Не се безпокой, ще свикнеш. Що ми Пития се научи? Уендрин, моля те, престани с твоите глупави истории. Сега е мой ред. Хвани му носа. Да видим как съм се справила. Пиленце, искаш ли да те отвържа? Ква?
Получи се. Ех, госпожица Уенделин, да можех и аз като вас. Чакай, Уенделин. Да покажа на малката какво означава истинска магия. Давай. Хайде, Яворчо, кажи нещо. Хайде, моля те, кажи мама. Отвори си веднага устата. Яворе, дай ми да послушам новият ти дискмен. Мяу! Я пак. Мяу! Мяу! Ето, Кристина, това е нагледен пример до какво може да доведе липсата на концентрация при правене на магия. Аз ви оставям да се упражнявате и се прибирам, за да си подготвя тоалета за утре. Госпожица, мога ли да ви изпратя? Искам да ви поразпитам за някои работи. Разбира се, дете. С удоволствие ще отговоря на въпросите на една млада и любознателна вещерска помощничка. Кристина, стой тук. Никъде няма да ходиш. Но, госпожице... Пития, не бъди глупава. Хайде, дете. Не се бави. Какво ще правя сега? Това е провал. Изгубих магическите си способности. Изложих се. А и Уенделин, каквато е приказлива, ще разкаже на всички. И утре на демонстрацията, като не покаже нищо, те ще й повярват. На всичкото отгоре, Кристина загуби доверие в мен. А това е повече от провал. Какво ще правя сега? Не знам. Мяу! Мяу! Какво каза? Мяу, мяу! Мяу! Възстановяваш. Госпожице, отвържете ме, ще ви помогна. Какво можеш да направиш ти? Аз нищо, но познавам един дух, който може да ви помогне. Сещам ли си за кого става дума или само така ми се струва? Не ви се струва, госпожице. Сигурен съм, че Явор имаше предвид точно мен. Какво правите тук? Чух, че имате проблем и дойдох да помогна. Подслушвахте, така ли? Да. Само да кажете на някого какво сте чули. Гроб съм. Вещицата Пития да загуби магическите си способности. Цялата гора ще умре от смях. Ах ти! Ще ти оскубя перушината, да знаеш! Малко нахално джудже! Ах ти! Внимавайте как се държите, защото мога да изчезна и кой ще ви помогне тогава, а? Имате ли нужда от помощ или не? Имам. Тогава се извинете. Извинявайте. С усмивка. Извинявайте. Не такава, по-чаровна. Извинявайте. Извиненията ви се приемат. Ще ви запозная с тайната на звука. Ще се занимаваме с физика. Добре. Само малко да поразчистя. Защо й помагате? Тя е толкова ужасна. Всички вещици са такива. Забавлявам се. Нямаш представа колко е скучно небитието. Ще направя всичко възможно сестра ми да не стане една от тях. Вие, госпожице Пития, която сте толкова веща в забъркването на отвари и всякакви други такива магиоснически неща. Вие, госпожице Пития, знаете ли какво представлява звука? Знам, разбира се, как да не знам. Да чуем какво представлява. Звукът е... Да чуем госпожица Пития, магиосницата. Звукът е това, което чуваме. Човешкият говор или музиката, например. Госпожице Пития, звука е вълни. Вълни. Да. Звукът. Да. Аха. Хванете тази пружина за единия и край и да се раздалечим. Виждате ли какво прави пружината? Да, пружината се свива и се разгъва. Ето, това се нарича надлъжна вълна.
Гледайте. В какво направление се движат топчетата? Перпендикулярно на посоката на разпространение на вълната. Такива вълни се наричат напречни. Когато частиците трептят по направление перпендикулярно на посоката на разпространение на вълната, вълната се нарича напречна. Напречни са вълните, които се разпространяват по водната повърхност, а също така и вълната, която се разпространяваше по ластика. Сега да повторим същият опит, но ще сменим направлението на трептене на топчетата. Те ще трептят ето в тази посока. Внимание! В какво направление се движи вълната? В направлението, в което трептят топчетата. Затова тази вълна се нарича надлъжна. Вълни, при които трептенията на частиците на средата се извършват по направление на разпространението на вълната, се наричат надлъжни вълни. Надлъжни са, например, звуковите вълни. Някак си така, сър Нютон, не мога да си представя, че звукът е вълни. А искате ли да видите как трептят звуковите вълни? Да, искам. Добре, ще ни трябва една кутия, отворена от двете страни, найлоново фолио, джобно лазерче, огледалце, двойно лепяща лепенка, ластик и един екран. Аха, Яворе, донеси този екран. Случайно имам всичко останало в това чекмедже. Добре, вие, госпожице Пития, ще ми помогнете да затворим единия край на кутията с найлоновото фолио. След това залепяме огледалото с двойно лепяща лепенка за фолиото. Яворе, ела тук. Осветявам огледалото с джобното лазерче. Гледайте точката на екрана. Яворе, изпей една песен. Госпожице Пития, виждате ли точката на екрана? Точката се движи и дори прави фигури. Гласът на Явор създава звукови вълни, които карат фолиото да трепти. Ние виждаме трептенията на екрана. Странно. Виждам звукът, а обикновено го чувам с ушите си. Устройството на човешкото ухо е доста сложно. То се състои от 3 части. Външно, средно и вътрешно ухо. Външното ухо има раковина и ушен канал, който е затворен на вътрешния си край от тъпънчето. Чрез тях звуковата вълна влиза в ухото. Тъпънчето е съединено с малки кости, наречени наковалня, чук и стреме. Те принадлежат към средното ухо и предават звуковите трептения към вътрешното ухо. Там трептенията се преобразуват в нервни импулси, които отиват по слуховия нерв в мозъка. Във външното ухо звуковите вълни се разпространяват във въздушна среда, в средното в твърда, а във вътрешното в течна среда. Какво значение има в каква среда се разпространява звука? Това, госпожице, е от голямо значение. Защо? Звукът се разпространява най-бавно във въздуха, по-бързо в течностите, а най-бързо в твърдите тела. Около 10 пъти по-бързо, отколкото във въздуха. Аха. Не сте ли чували как се ослушват индианците? Те поставят ухото си на земята, за да могат да чуят, ако от някъде се появява влак, конник или стадо бизони. И чуват ли? Да, това е така, защото звукът се разпространява по-бързо по земята, отколкото във въздуха. Аз не познавам много индианци. Всъщност познавах един, но на него му бяха отрязани ушите. Така ли? Да. Кой му ги отряза? Това е дълга история. Сър Нютон,
Знаете ли, защо различните животни издават различни звуци? Знам. Сега ще ви кажа. Но първо искам да направим един опит. Вие имате ръчен часовник. Да? Дайте го. Защо ви е? Необходим ми е за опита. Добре. Чувате ли тиктакането на часовника? Не. Сега поставете ухото си на масата. Чувам го как тиктака. Звуковите вълни се предават по-бързо по твърдата повърхност, отколкото по въздуха. Затова тиктакането на часовника успява да стигне до ухото на госпожица Пития, когато то се намира на масата. Яворе, би ли ми дал 2 вилици? А защо са ви? Гладен ли сте? Не съм. Искате ли да хапнете нещо? Не, благодаря. Взимаме едната вилица. Ама, после да не кажете на някого, че съм ви оставила гладен. Няма. Но мога да им кажа какви чудни магии правите. Нали щяхте да ми обясните за животинските звуци? Ще ви обясня, само да направим опита. Яворе, вземи едната вилица и удари зъбите й с другата, така че да ги накараш да затрептят. Чува се слаб звук. Сега допри дръжката на вилицата до масата и отново удари зъбите й. Звукът е много по-силен. Искам и аз да пробвам. Защо става така? При допира на вилицата до повърхността на масата започва да трепти по-голяма повърхност, а оттам и по-голям брой въздушни частици. Затова звукът се усилва. Подобна роля играят и корпусите на музикалните инструменти. На кои инструменти? Ще ти отговоря на този въпрос. Но първо нека да кажа на госпожица Пития, магьосницата, защо различните животни издават различни звуци. Да, обяснете ми. Човешкото ухо различава отделни звуци по техния тон, тембър и сила на звука. Как така тон? Имате предвид 1000 килограма. Или рибатон. Имам предвид звуковия тон. Всеки звук с точно определена честота се нарича тон. Мисля, че ми е ясно какво означава сила на звука. Тя се измерва в децибели. А какво означава тембър? При разтрептяване на струната, върху нея се образуват различни стоящи вълни. Тази от тях, която има най-голяма дължина, определя основната честота на трептене и съответно тонът, който издава струната. Освен нея, върху струната се образуват и други вълни с по-малки дължини, които трептят с по-малки амплитуди, т.е. по-слабо. Това са обертоновете. Наслагването на основния тон с обертоновете определя тембъра на музикалния инструмент. Обещахте да ни обясните за корпусите на музикалните инструменти. Ще ти обясня. За целта трябва да си конструираме една еднострунна китара. Как може да стане това? Ще ни трябва тавичка и корда. Първо трябва да завържем кордата около тавичката. Това е. Нашата китара е готова. Яворе, тръпни струната и запомни какъв тон издава тя. Сега, госпожице Пития, вземете пръчката и разделете струната на 2 равни участъка. Дръпнете последователно всеки един от участъците. Те издават еднакви тонове. Би трябвало тоновете да са с 1 октава по-високи от тона, издаван от цялата струна. Сега по същият начин фиксирайте 1/4 от струната. Височината на тона, издаван от една струна, зависи от дължината, от дебелината й, както и от материала, от който тя е направена. Струните обаче са много тънки и не могат да предадат трептенията на големи обеми от въздух. Затова издаваните от тях звуци са много слаби. Тялото или кутията на музикалния инструмент и обемът въздух в него служат за резонатори, които усилват звука. Трептенията на струната предизвикват принудени трептения на тялото и на въздуха в него.
За да се постигне усилване на звука, тялото на инструмента се конструира така, че неговите собствени честоти на трептене, както и собствените честоти на изпълващия го обем въздух, да съвпадат или да са близки с собствените честоти на струните. Не всички музикални инструменти са струнни. Не, разбира се. Знаете ли как издават звук духовите музикални инструменти? Как? Ето така. Външната струя се завихря от тръба на бутилката и издава тонове с най-различна височина. Но стълбът въздух в бутилката усилва само един от тях. Този, който всъщност се чува. Можете да опитате с бутилки с различна височина. Ще откриете, че по-високите издават по-нисък тон. На какъв принцип работи тази свирка? Разгледайте нейното устройство. Тя се състои от плоска тръбичка и кухина, в която е затворено малко леко топче. Вдуханият в тръбичката въздух излиза от нея във вид на тясна струя с голяма скорост. Тя попада върху острия ръб срещу нея и се завихря в кухината. От възбудените тонове с различни честоти, кухината усилва само един. Топчето периодично затваря част от отвора и така звукът вибрира. Мога да ви покажа как да си направите свирка от сламка. Покажете ни. Добре. Взимаме една сламка, изплескваме единия й край с тази ножица. След това заостряме ето така. Стисвате силно с устни и свирвате. Издава много силен звук. Ще направя няколко дупки на моята сламка. Чуйте звука, който издава. Вашата сламка издава различни тонове. Така си е. Това е един готов музикален инструмент. Когато духаме в острието, въздухът се завихря и се поражда шум, в който присъстват от много ниски до много високи тонове. В зависимост от дължината си, въздушният стълб в сламката усилва само един от тези тонове. Сър Нютон, като знаете толкова много неща за музикалните инструменти, бихте ли ми показали музикален инструмент, който наподобява животински звук? Мога да ви покажа как се прави свирка, която наподобява звука, издаван от патица. Патица? Страхотно, покажете ми. Добре. Необходими са ни квадратен лист хартия, молив, ножица и лепенка. Първо навиваме листа хартия около молива. След това залепяме с лепенка. Изваждаме молива и отрязваме малко триъгълниче. Прихлупваме с триъгълничето отвора на тръбичката. Свирката е готова. Смукнете въздух. Истинска патица. Ще я използвам утре на демонстрацията на магии за животински звуци. Можете също така да използвате и тази свирка. Чуйте. Сигурно се чудите как завърши историята с демонстрацията на магии за наподобяване на животински звуци. Ще ви разкажа. Вещицата Пития показа хартияната свирка и всички се присмяха. Вещицата Уенделин пък направи магия за наподобяване на жабешко звучене. Ама нещо се обърка и се получи съскане на змия.
Кристина пък се мотаеше насам натам и разпитваше вещиците за разни отвари. Накрая всички много й се ядосаха и казаха да мълчи и да не говори повече. Колкото до мен, ето как си отмъстих за унижението, което ми бе нанесено. Да не мислите, че съм забравил как ме накараха да квакам като жаба, да мялкам като котка и да джаквам като куче. Не съм. Намерих в библиотеката една книга, в която прочетах как се правят магически отвари. Направих 3 отвари. Сипах по една капка от тях в чашите с лимонада на Кристина, Уенделин и Пития. Вижте сами какво се случи след това. Забъркването на тези отвари е елементарна работа.